Здравейте, приятели на Евилия! Аз съм Вяра и днес, докато си чакам сливите да станат готови за печене във фурната, в тази хубава студена есенна вечер, реших да изтествам нашия нов восък, палмов, 50, доста финна текстура, не знам дали може да видите в пликчето, много интересен, като ще го тествам в една прозрачна чашка и в една матирана чашка. Един чисто есенен аромат на тиквен пай и една дъвка, която не е чак толкова есенна, но пък не съм я пробвала още. Цветовете ще са вишнев цъфтеж за дъвката, слънчев портокал. Това е плюс фитила, който ще ви покажа как се слага в ето този държач. А това е най-обикновен прав фитил, какъвто много скоро ще има в нашия магазин. Докато чакаме восъка да достигне перфектната температура за изливане, ще се опитам да ви покажа аз как слагам плюс фитила. Той е от две части, с прорези между тях. Това, което правя, е слагам единия прорез в другия, така да се каже. И то вече започва да прилича на плюс фитил. Сега ще ви го покажа. Ето го. След което аз много обичам да си го измеря. Стискам ги двете части, ето така, те вече са наместени. Слагам го в чашката и си го отмервам предварително, докъде трябва да го отрежа. След като си го маркирам, си го режа с една обикновена ножица. Готови сме. Той вече е готов. Напълно готов. За да бъде сложен в специалния метален държач, който е кръгче, отдолу е със самозалепващо се тиксо и си се намества перфектно в него. Ето го. И се залепя за дъното на съда. Това е всичко. Аз изливам палмовия восък 50 на 65 градуса отгоре върху този фитил. Не го промазвам предварително, не го кисна в абсолютно нищо. Сливите са ми почти готови, за да влязат във фурната. Междувременно с втората свещ сме напреднали. Тук цвета поне към момента изглежда точно какъвто резултат трябва да постигне и с сливите, след като се опекат. Сега ще добавя любимата ми дъвка. Много ми е интересно тази свещ как ще отдава след няколко дни. Аз като ги тествам си ги чакам. А вие чакате ли ги да озреят? Или нямате търпение? Пропуснах да кажа преди малко, че аз слагам минимум 5% аромат. Обичам да ми мирише. Ами това е. Скоро ще ви покажа и крайния резултат. Тук ще ви покажа метода с тези стегнати държачи, с правия фитил. Но същия метод използвам и за перфорирания, за вълнообразни и всички други подобни. Сега аз пак го режа предварително, но чакайте само да застана по-удобно до камерата да видите. Хващам го супер ниско долу. И само подпъхвам лекичко едното ъгълче в държача, без да го отварям с шило, ножица или каквото и да било. И после си пъхам цялата останала част. Ето така. Центрирам го колкото е възможно. И сме готови. Това си го режа предварително, преди да излея восъка в чашата. Току-що измъкнах сливите от фурната. Готови. Ето и крайния резултат с нашите две свещички.
Сега трябва да имате предвид, че аз все пак не съм майстор-свещар, а тестер. Ето прозрачната чаша. Вижда се колко добре е слепнал палмовия восък. Между другото, не мога да преценя кой аромат преобладава. Дъвката, печените сини сливи, не знам. Те не са още съвсем слегнали тези свещи. След 2 дена ще ви ги покажа пак.